Здравейте! Днес ще приготвим парфе. Един празничен сладкиш, защото ще го украсим с много плодове, ще бъде с плътна сметана, ще бъде цветен, ще бъде просто невероятен. Останете с нас, ние сме Безрукова и започваме. Първо сложете 2 пакетчета желатин. Аз използвам доктор Йоткер и това са пакетчета, които са по 10 грама желатин. Сложете ги в студена вода. След като го разбъркате добре, го оставяте настрани за около 10 минути, за да може да набъбне. Вземете една голяма купа и изсипете в нея една цяла кофичка кисело мляко. Към тези 400 мл ще прибавиме по 350 мл кофички за квасена сметана 2. Добавяме ванилия. Аз използвам течна ванилия. 100 грама, 100-120 грама пудра захар. Предварително напресете, за да няма бучки в нея. Трябва да разбъркате тази смес, без да разбивате, а просто да разбъркате, така че да се смесят добре продуктите. Знаете, че моят начин за разтваряне на желатина е като сложа чашата, в която желатина е набъбнала в студена вода, в една огнеупорна купа и допълня предварително сварена вода. Така че трябва да стигне до там, докъдето е желатина. Когато е готов, желатина става прозрачен, течен и не трябва да има никакви частици в него. Трябва да го побъркате още малко, за да не е горещ. И след това на тънка струйка да го добавите към сместа. Тя ще се темперира от това, че го правите на тънка струйка. Трябва да го разбъркате добре, без да разбивате изрично, защото просто няма смисъл от това. Сега вземете една форма. Аз ще използвам кексова форма. Моята форма е предварително хладена. И сега изсипвам сместа вътре. След това трябва ето така с подрусване да изравните, за да е гладка. И това нещо отива в хладилника на стандартната температура, която е в хладилника, за 2-3 часа, докато стегне добре в общи линии. Междувременно трябва да подготвите плодовете. Количеството зависи от това колко място ще оставим в нашето парфе, но приблизително ви трябва 10 ягоди, 12-13 зърна грозда басемки. Аз ще използвам сок от ананас и затова ще използвам и плодове от ананас, 2-3 шайби плодове от ананас. Нарежете ги на не много малки, сравнително такива парчета. Един нар. Искам да сложа нар. Нара е плод, който много силно цапа, така че внимавайте, когато го режете. Нара по принцип се вади по този начин, като го разполовите и започнете с лъжица да удрете по горната част, за да извадите зранцата. В една купа прецедете сока от 500 грама консерва с ананаси. И докато сока се прецежда, вие нарежете част от плодовете. Сега ще добавям още повече цвят и малко райска ябълка. Трябва ви приблизително 500 мл течност, затова към сока от компот можете да добавите просто обикновена вода. Междувременно трябва да сте си разтопили желатин едно пакетче, по начина, по който знаете го разтапяме. И този желатин отива в течността. Това са плодовете, които приготвихме. Ще видим как ще ги комбинираме като това. И сега започваме основната част. Трябва да прекарате ножа съвсем леко покрай стените. Гледайте да е малък и гъвкав нож. И след това ще изрежем парчета от нашето парфе. Гледайте да са сравнително равни, за да не се получават различни видове участъци. Тази част и изваждаме. Тук бялата част трябва да почистим. За целта ще използваме една лъжичка. Оберете го добре, за да не ви се разваля формата на сладкиш отстрани. И по този начин ще извадим 4 парчета. На мястото на освободените места изсипете плодовете. Заливате с течността. В общи линии трябва да се изравни сладкиша, за да може след това, когато го връщаме, да е равен. И го оставяме в хладилника за още 2 часа, 2 часа и половина, за да стегне. От парчетата, които извадихме от сладкиша, които ни останаха при изваждането, ще направим малки кремчета. Сложете ги в чашки, заедно с плодове. Аз ще използвам
малко райска ябълка, малко ананас, каквото ми е останало от голямото парфе. Първо ще ги полем с малко мед, тъй като нито плодовете са особено сладки, нито самият сладкиш, самото парфе е много сладко. Поръсваме с съвсем малко мед отгоре и завършваме с филирани бадеми. Това е първият вариант. Във втория вариант ще подредиме купчета и ще сложим само мед и орехи. В номер 3, освен парчето от парфето, ще сложим и ягоди. Ще добавим като сос сладко от диви ягоди. И ще завършим с леко счукан шамфастък. Една щипка. Това е номер 3. Това са 3 идеи за това как да оползотворите бялата част, която извадихме, за да сложим плодовете. Можете да направите 6 такива купички с кремче. Варианти са прекрасни, както с мед и орехи, така с ягоди и сладко от ягоди. Също така много вкусен е и варианта с някакви по-светли плодове, в моят случай ананас и райска ябълка. Към тях добавих филиран бадем и малко мед. Вземете една тенджера, която е по-широка от вашата тава и налейте малко гореща вода в нея, приблизително 2 пръста. Сложете на горещата пара вашият сладкиш. Не трябва да го оставяте много дълго, защото доста бързо желатинът се разпуска. Така че просто приблизително 20-30 секунди. Усетите, че се позатопля вече самия съд. Тръпнете съответно тенджерата, вземете една голяма чиния. Сложете върху и обърнете. И сега очакваме да се случи чудото. Съд трябва леко да се затопли. Супер, сладкиш се извади добре. Сега в тази дупка в средата ще сложа малко плодове. Като всеки друг сладкиш с желатин, този се приготвя много бързо и лесно. И всъщност това, което прави процеса малко по-дълъг, е, че трябва да изчакате едната смес да стегне и след това другата смес да стегне. Като цяло не може да сбъркате с парфе. Винаги има приятен, нежен вкус, става бързо и не може да се развали. Горещо ви препоръчваме, защото е много вкусно и красиво. Благодарим ви, че бяхте с нас. Ние сме Безрукова. Довиждане!